Предложението пенсиите на работещите пенсионери да се облагат с данък общ доход дойде от Асоциацията на индустриалния капитал в България. То обаче все още не е обсъждано сериозно. По светлината на това, че ние виждаме, че расте демографски възрастта на активната възраст на населението, намеренията, макар и в различни виждания за периода да се увеличи пенсионната възраст, нормално би било тези, които работят, да са поставени при равни условия, т.е. да си плащат съответните вноски и данъци. Работодателите са против спирането на детските надбавки за малолетните майки. Според Цветан Симеонов, те не ощетяват кой знае колко държавния бюджет. По-скоро трябва да се положат усилия за внасяне на повече информираност в тези сфери, където се случва това. В тези маргинални части от българското общество, които нямат сериозна перспектива. Това не е редно в една демократична държава. Тогава, когато им създадем перспектива, когато ги обучим, няма да се случват тия неща. На днешния Национален съвет за тристранно сътрудничество работодателите ще поискат от правителството всички законодателни промени да минават през обсъждане в тристранката.